Здравейте, ние от Авено организираме кампания. Имате ли... Здравейте, ние от Авено организираме Какво организирате ви от Авено? Пак кампания за такива бълъци като мене да ги излагате пред цяла България? Това ли организирате? Слизам долу в офиса ви няма, тук седите и за рибки чакате, нали? Някой рибок да лапнете. Година, моля ви се, тук не е мястото да спорим. Ние от Авено организираме кампания за хора в неравностойно положение. Благотворителна кауза. Казвате, че вие от Авено сте най-добрите. И качвате тези работи и правите тези неща. Искам тази работа да приключи. Махнете тези клипчета от интернет. Не може да ги махнем тези клипове. Все пак всичко е с цел забавление. Искам още днес да подпиша иска си към вас. Елате с мен долу в офиса, ние сме подготвили, ще го разпишем. Днес подписваме документите и още утре започвам да ви съдя. Почваш нова работа и не си ми казал. И то баш за Авено. Какво имаш предвид? Виж. Ние от Авено организираме благотворителна кампания с цел подпомагане на хора в неравностойно положение, които нямат работа. Отново срещнахме това момче в беда. Той все пак беше разбрал, че Вие от Авено сте най-добрите. да, така е. Затова помагаме на хората. Той заяви, че Искам тази работа. разбира се, че сме на среща да помогнем. Той остана без думи и без търпение. Искам още днес да подпиша. Така се запътихме към офиса да подпише договора си Днес подписваме документите и още утре започвам. и неговата приказка завърши със щастлив край. Те пак ме направиха на маймуна. Този път идвам с тебе, ти не можеш да се оправиш сам, човек.